В това видео ти споделям къде можеш да провериш дали гражданската отговорност на управлявания от теб автомобил е валидна със сигурност, защо да плащаш на време вноските си и къде отиват 12 лева и 50 стотинки от всяка ново сключена полица гражданска отговорност. Аз съм Анели от застрахователен брокер Вяра и в този канал споделям само ценна и полезна информация, свързана с застраховането и риска. Тази информация ще те направи спокоен в мирно време и сигурен при щета. Така че и ти, ако си от хората, които държат да са подготвени както за хубавите ситуации в живота, така и за по-трудните, абонирай се за канала, натисни камбанката, последвай ме, за да знаеш на време. В предишното видео ти споделих защо да сключваш застраховка гражданска отговорност. Че не е предназначена да ни компенсира нас. За нас тя представлява един финансов щит, който ни помага, ако ние случайно, неволно нанесем щети на трети лица, докато управляваме автомобила си, да не се налага ние да вадим наши спестявания, да теглим кредити, да се мотаем или да оставяме децата си длъжници, а застрахователя да покрие тези щети. Така че от една страна потърпевшите бързо да се възстановят и от друга страна ние да не ставаме длъжници. Затова винаги, когато управляваш автомобил, проверявай дали има валидна гражданска. Първата причина, разбира се, са глобите, защото при регистрация на управление на автомобил без гражданска глобата е 400 лева. Но много по-важната причина е точно тази, че човек, колкото и добър шофьор да е, може да нанесе щети. И застраховката гражданска отговорност е неговия финансов щит. Къде проверяваме дали полицата е валидна, така че да сме сигурни? Първото място е самата застрахователна полица. Малко под номера и в началото под главата е изписан срока на застраховката. Той обичайно започва от 0 часа на определен ден и приключва в 24 часа на посочения в полицата ден и нито минута, нито секунда повече. Понякога полиците се сключват и с час. При всички случаи трябва да провериш, че към днешна дата, когато управляваш автомобила, тази дата е между двете дати, посочени за начало и край на полицата. Когато проверяваш валидността на полицата ти гражданска отговорност в самата полица, освен началото и края на срока на полицата, провери дали премията се плаща на разсрочени вноски и се увери, че те редовно са внасяни. Защото може да се окаже, че мислиш, че си в покритие, защото, както вече ти споменах, датата на управление на автомобил е между началото и края, но поради това, че някой не е обслужвал както трябва полицата гражданска, не е внасял вноските си на време, тя е била прекратена. Другия начин да провериш дали полицата гражданска отговорност на автомобила, който управляваш, е валидна, е в линк по-долу, посочвам сайта на Гаранционен фонд. Като набереш регистрационния номер на латиница, с 3 клика ще провериш дали въпросният автомобил има валидна полица гражданска отговорност. Така че направи го преди да запалиш двигателя на автомобила. Както ти споделих, полицата гражданска отговорност изтича в 24 часа на деня, посочен за край на полицата. Нито секунда, нито минута повече. Но когато си решил да плащаш премията на разсрочени вноски, ти имаш лек толеранс при втора, трета и четвърта вноска. Какво значи това? Това значи, че ако в полицата ти е вписано, че на 1 март трябва да внесеш поредна вноска, ти до 15 март ще бъдеш покритие, независимо дали си внесъл или не премията. Застрахователят ти дава възможността в рамките на тези 15 дни ти да внесеш поредната си вноска. След този 15 ден тя автоматично ще се прекрати. И ако ти искаш да бъдеш изряден, да не те глобяват и най-вече да имаш застраховка гражданска отговорност, трябва да я подновиш. Но тогава вече ще се наложи да платиш отново едни 12 лева и 50 стотинки, които се внасят при всяка ново сключена полица гражданска отговорност. Защо са тези 12 лева и 50 стотинки? Те са предназначени за хората, които бъдат увредени от човек, който няма гражданска или избяга от происшествието, тези хора също да бъдат възмездени. Така се получава, че ние редовните шофьори плащаме и за нередовните. Може да счетеш това за малко нечестно и малко некоректно, но веднага ще те успокоя. Когато сключваш застраховка гражданска отговорност и нанесеш щети неволно, поради несъобразяване с пътната обстановка, поради грешка от твоя страна и увредиш някой, застрахователят ще изплати обезщетение и той няма да ги претендира към теб. Но, ако ти си управлява в автомобил без гражданска отговорност, увредиш трето лице, Гаранционен фонд ще плати за разходите за възстановяването на това трето лице и след това ще търси парите от теб.
Това е малката разлика. Така че, както вече много пъти казах, никога не управлявай автомобил без застраховка гражданска отговорност. Какво да правиш, ако попаднеш на такъв водач, такъв, който не си изключил застраховка гражданска отговорност или избяга от происшествието? В следващото видео ще ти разкажа как да действаш при пътно-транспортно происшествие. Има неща, които могат да се поправят, но първата реакция в момент на стрес, когато човек е най-притеснен, понякога не може да бъде променена. Затова последвай ме, абонирай се за канала, натисни камбанката и гледай видеото, което ще споделя следващия вторник, за да знаеш на време, за да бъдеш подготвен за такива ситуации и да знаеш как да реагираш. Ами, толкова за днес от мен. Благодаря ти за вниманието. Карай внимателно и не се колебай при застрахователна нужда да се свържеш с нас.